ръкати, абе да купяне. Яндан. Има много душмани, гледат се към нас. Она мене ми върви, няма печия. Специално от Аливан поздравявам своите братя за Ники и за Ганти кръстника, специално от Аливанчо. Аз не знам кога и колко ще ме боли, само Господ може да прости. Аз не знам кога и колко ще ме боли, само Господ може да ни прости. Също Николай и Гати иска да поздравят техните душмани, като изказват, че като завиждат, те са кефът. Ама много се кефът. Защото има на какво да се кефиш. Има много душмани, гледат се към нас, она да се ги върви, нямам пречки аз. Има много душмани, гледат се към нас, но на мене ни върви и нямам пречки аз. Специално от Алинан за неговите братя с най-новата песен Има много душмани. Чек! А са бечини да са лекале правенге. Моля ти се, Господи, не ги наказвай ти. Ако може, Господи, ти им помогни. Много злато и пари, дай им, Боже, ти, за да видят, Господи, моите мечти. Моля ти се, Господи, не ги наказвай ти. Ако може, Господи, ти им помогни.